Technoinox Engineering предлага иновативни системи за контрол на хладилни съоръжения и за управление на водните съоръжения. На Птицевъдния форум в София компанията представи най-новия си продукт от серията решения за мониторинг и контрол – 3D скенер за анализ и управление на наличностите в фуражни силози. Това е изключително полезен продукт, изключително иновативен и много високотехнологичен. Всичко се случва контролирано, заложено в програмата на съответния скенер. 3D скенерът е южнокорейска разработка, изключителна иновация за пазара. Аз съм представител на тази корейска компания за България, а Technoinox Engineering предлага иновацията както в България, така и в Европа. Когато поставите този скенер на покрива на силоза, той сканира цялото му съдържание без значение от големината на силоза. Към скенера има две устройства, които изпращат цялата информация на вашия мобилен телефон или компютър. Готовия фураж за животните, той много често полепва по стените на силоза. Когато има конденс, когато имат външно влияние на високи и ниски температури, към тези скенери има оборудване с вибриращи устройства. Скенера подава сигнал към вибриращите устройства, съответно те се активират. Този фураж съответно се изравнява нивото и така върви плавно. Когато пък този фураж полепне и той не се отстрани от стените на силоза, той съответно ферментира и това става проблем за животните. 3D скенерът индикира налепи по стените, дава информация за температура и обем. Продукт, който дава много лесен и бърз достъп на собствениците на фермите до това какво имат в момента във всички силози, защото всеки един такъв скенер се поставя на всеки силоз в съответните сгради на фермата. Получава се информация на база на контролерите, който е към всеки силоз и един обобщаващ, и съответно собственика или пък лекаря може да види, нали, доктора на фермата може да види всичко на своя смартфон. Скенера се поставя на купола на силоза, т.е. в най-високата точка, където може да има, нали, поглед към целия силоз. От качеството на фуража зависи рентабилността на фермата. Когато той се съхранява по неподходящ начин или бъде останен да полепне около стените на силоза, съответно в последствие падне обратно, се смеси с новия фураж, стар фураж, който вече са тръгнали бактерии, микотоксини и така нататък, това неминуемо води до лошо качество на фураж и оттам лоши резултати. 3D скенерът притежава технологията за самопочистване. Преди всяко едно сканиране, камерата се дига нагоре, окото бива изчистено с посредством на тази перка с висока скорост, след което се връща обратно и сканира съдържанието на силоза. Информацията от всеки един скенер се получава към този контролер, съответно се анализира и се изпраща към общия базов контролер на всички скенери. Т.е. към всеки един скенер има такова устройство и има една обща база, която се събира на едно място. Както всеки един продукт, така и този наш продукт е насочен към биосигурността, към здравния статус на животните, към това да имаме устойчиво производство с здрави и продуктивни животни. Technoinox се ангажира с монтажа на устройството, с поддръжката и с обучението на персонала. Влиянието на водата, която животните пият към техния здравен статус и към тяхната продуктивност и усвояване на фуража е изключително важна. Тези системи за пречистване на вода, които те не са модулни или
типови продукти. Те са инженерингови решения. Всяка една ферма ние оборудваме едва след като сме направили пълен анализ на водата, на необходимите количества, на пиковите часове, нали, в които животните пият вода. Истината е, че в много ферми вече работят такива системи. Това е, нали, инвестицията, която може да се направи по програмата. 50% субсидия, 50% собствено участие. Максималният размер на инвестицията за всяко стопанство е 450 000 евро. Клиентите на Техно Инокс Инженеринг получават безплатен проект и възможност за нисколихвен лизинг. Суфле Груп е част от групата InVivo, един от най-големите кооперативи в света, като тази трансформация нарежда на лидерска позиция в сектор земеделие в Европа. Официално информацията съобщи управителят на Суфле Агро България, Антон Илиев, на събитие, на което бяха поканени земеделци и партньори. Сред основните дейности на групата остават земеделието и международната търговия с зърно и храни. Целта на това придобиване от страна InVivo е от една страна да използва достъпа на суфле до земеделските производители, тъй като като Суфле Агрикалчър фирмата винаги е била много близо до земеделците, до фермерите, винаги е работила и си е кооперирала директно с тях и по този начин InVivo от една страна има достъп до земеделските производители директен, а от друга страна добавя към портфолиото си от компании фирма, която е вече с опит на международния пазар и особено в тази част от Европа, която оперираме и ние. Като Суфле Агро ние искаме да направим един рестарт на компанията. Бихме искали да влезем в нови сегменти, бихме искали да влезем в нови региони. Увеличаваме екипа си в цялата страна. Като цяло бихме искали да бъдем доста по-активни, отколкото компанията е била досега. Освен пиловарния Чимикс, който повечето земеделски производители и партньори ни познават, бихме искали да влезем в други култури, да влезем в нишови култури, като сорго, като твърда пшеница. Бихме искали също да си партнираме с някои от основните играчи на българския пазар от гледна точка на зърна търговия. Така че доста нови неща предстоят пред нас следващите една, две, три години напред. През последните 6 месеца направихме доста промени в екипа, по-скоро разширение на екипа, отколкото промени. Взехме нови хора, много качествени хора на ключови позиции, които ще ни помогнат да се развиеме напред. Допълнихме с нови попълнения търговски екип. Вече имаме 4 пълни региона, 4 регионални менеджери и съответно търговци, с които покриваме цяла България. Имаме 21 човека в момента на терен в страната. Фирма Суфле Агро България планира да продължи дейността в така добре вече познатия пиловарен Чимик и неговото развитие в България, но също да развиеме още някои нишови култури. Като тук идеята ни е да се развие един цялостен кръг от продажбата на семената през съветите по време на вегетация, предоставянето на вложения от Суфле Агро България и след това изкупуването обратно на продукцията. Портфолиото ни е така доста еволюирало вече, мога да кажа. През 2024 година създадохме едно устойчиво портфолио, цялостни решения за растителна защита и за хранене на масовите земеделски култури в България. Предлагаме собствена марка Торове. От друга страна имаме и вече по-иновативните биостимулатори. От към продукти семена компанията предлага свой собствен бранд Суфле Seeds. Това е портфолио, което е селекционирано, събрано от всички водещи европейски производители и не само европейски и световни производители и селекционери на семена. Относно пивоварния Чемик, амбициите на компанията не спират до тук. В момента се изгражда нов завод в Плевен, който ще бъде с 50% увеличен капацитет. От тази година стартираме нов проект в пивоварния сегмент и това е пролетния Чемик.
имаме големи амбиции за налагането му в страната, тъй като от гледна точка на агротехнически изисквания, той е по-лесен за гледане от една страна. Добива е не по-нисък, дори в някои от сортовете дават по-добър добив от зимния пивоварен ечемик. А пък не на последно място, разбира се, е важно за земеделците и финансовата част, тъй като след това изкупната цена ще бъде с минимум 15 лева на тон, по-добра цена от зимния пивоварен ечемик. Освен традиционните продукти, ще търсим нови продукти, които да представяме на българските земеделци. Разбира се, не може да продаваме просто едни продукти, ние искаме да представяме пълни решения. Почти всички от колегите на терен са агрономи, които са доста опитни и съответно, освен продукти и решения, ще представяме пълни технологии и консултации. Тази година стартирахме по-активно с още една услуга – мобилни станции за обеззаразяване. Оказа се изключително успешен и интересен проект. Земеделските производители са много доволни. Като основна стратегия на компанията и като InVivo, и като Суфле, ние имаме да развиеме дигитализацията, имаме намерение да работиме в направление дигитални услуги. Едната от тези услуги е нашето приложение Farmi. Един инструмент, който земеделският производител ще може да използва. Като започнем от най-базовите функции, като следене на времето, най-подходящия момент за пръскане на културите, преминем през актуална информация за цените на борсовите стоки и стигнем до възможността на земеделския производител да продава през приложението своята продукция. Суфле Агро България ще развие услугата вложение за продажба на препарати за растителна защита, торове и семена. За есенната сеитба се доверете на качеството и прецизността на Кубота. Серията SD1000 са пневматични сеялки с работна ширина от 3 до 4,5 метра, подходящи са за малки и средни стопанства, комбинирайки компактен, улекотен дизайн с доказано японско качество на Кубота. Сеялките са снабдени с широки гуми, които, движейки се в коловоз, осигуряват постоянен контакт с почвата. Колеята може да се регулира от 1,65 метра до 2,10 метра. Бункерът е с ниска височина на пълнене и се предлага с обем от 750 литра, който може да бъде увеличен до 1000 литра. Лозовите масиви в стръмните теруари по поречието на река Дунав се обработват чрез интензивен труд от семейство лозари. Освен ръчния труд, в кампанията те използват модерните решения на InterAgri, гроздо комбайн и специализирани трактори от бранда New Holland. Ние сме работили и преди това с комбайн на New Holland. Механизираното прибиране, точно това ме предимството, че не зависиш от хора, можеш да прибираш продукцията и по-рано сутрин, когато е по-хладна и съответно има по-добри качества самото грозде. Машината зад мен е модел 8.50L, нов модел на марката New Holland. Изключително производителна машина, която може да замести между 80 и 120 души. Това, което можем да извлечем като производителност от нея, са между 40 и 60 декара на ден при добиви тон до тон и половина. Машината е с двигател Fiat Powertrain от 148 конски сили. Това е новата компактна гама Braut 8.50L с мощност 144 конски сили, която разполага с нория събираща система, като прибирането е наистина нежно към гроздето без загуби. Летосветлението създава отлични условия за работа през нощта, гроздокомбайнът предлага отличен комфорт и по-висока производителност благодарение на подобрените си характеристики. Това е обдухваща система, която е втората стъпка в почистването на гроздето от листа, клони или други отпадъци.
Машината е оборудвана с GPS антена, благодарение на която водачът получава информация кой ред е обран, като намирането на точния ред става лесно. Телематичната система на машината дава информация на собственика за необходимост от ремонт или поддръжка. Препоръчвам този модел на винари и гроздопроизводители с 60-80 хектара площи. За по-малки площи InterAgri също има работещо решение. Цялата кампания, която подемаме, се нарича InterAgri Pro Solutions. Ще предоставяме гроздокомбайни, различни по производителност и по големина, в зависимост от стопанствата, където ще работят. И съответно по-малки производители, гроздопроизводители ще могат да се възползват от услугата. Хареса ли идеята? Лозари от района на Бургас се сдружиха, за да работят заедно с една машина. Всеки един от тях, наемайки я, когато пожелае. Безкомпактен и в същото време мощен и високопроизводителен трактор е едно лозаро-овощарско стопанство. Няма как да бъде рентабилно. InterAgri предлага специализирана теглителна сила в лицето на серията New Holland T4, представена в три моделни гами. Едните биват F, N и V, в зависимост от работната ширина на машината. Съответно, за различните междуредия и тяхната големина можем да използваме различни машини. Преди 2 години трактора, специализираният New Holland T4, спечели награда за трактор на годината в специализирани трактори. Машината е изцяло обновена, вече няма тунел, който да пречи на краката ни на скоростното. Имаме плосък под, имаме окачени педали, имаме уникална по рода си кабина с херметизация, която защитава оператора от задушливите миризми при пръскане и съответно от увреждане на дихателния апарат. Машина, която, мога да кажа нескромно, е една от най-добрите, които се предлага на пазара към момента. Ние от много време работим с трактори на New Holland. Първите ни машини са от 2007 и до ден днешен са част от инвентара, който ползваме, и основната работа се върши от тях. Наскоро добавихме един по-нов трактор и сме доволни като цяло от марката, и тракторите се оказаха доста надежни. Доволни сме и от сервиза, и от набавянето на части, така че е лесно да се работи с тях и сме доволни. InterAgri Pro Solutions е програма, която ние стартирахме в началото на годината. Като първоначално основната ни насока беше да предлагаме услуга само единствено с гроздокомбайн. Но при обиколките ни и разговорите с различни гроздопроизводители, с винарни, установихме, че има все по-малко работна ръка, която може да се намери, и то квалифицирана и специализирана. И съответно решихме да разширим спектъра на услуги, които предлагаме, и съответно вече ще оферираме от следващия сезон, от следващата стопанска година, и услуги с трактори и специализирани инвентари, като например предрезидбен модул, модул за контурна резидба, ротационни мутики, които с отклоняващи секции, които да обработват междуредието, съответно и в реда, модул за обезлистяване и така нататък. Пълна гама услуги, които да предложим на всички гроздопроизводители. Ноу-хауто, което ние черпим, е заедно с нашите колеги и партньори от New Holland, и това, което те предлагат вече в държави като Франция, като Германия, и ние се опитваме да приложим този модел в България. Разбира се, като следваме и спецификите на както и на самите гроздопроизводители, така и агроклиматичните особености, които са характерни за страната ни. Услугите са нещо, което тепърва ще навлиза в България, и смятам, че ние като една от първите компании, които започва работа в този сектор, ще бъде доста успешно както за нас, така и за ползвателите на самата услуга.